Когато не си се наспал, тренирай. Когато си под напрежение, тренирай. Когато си в депресия, тренирай. Когато се разпадат взаимоотношенията, тренирай. Когато нямаш мотивация, тренирай. Дисциплината лекува там, където емоцията разрушава. Стресът се складира в мускулите. Движението го изгаря. Кортизола се вдига, тренировката го сваля. Тренирай, за да можеш ти да управляваш тялото си, а не настроението ти. Движението повишава хормоните на щастието. Вдигаш допамин и серотонин. Буквално с всяко усилие променяш мозъка си. Движението е здраве. Възрастта не е пречка, тя е предизвикателство.